Днес е 6 май. В колективното ни несъзнавано това не е просто дата в календара, а денят, в който се изправяме лице в лице с един от най-древните и могъщи архетипи, този на Свети Георгий и Змея. За да разберем собствените си сривове, трябва да прочетем този мит не като историческа приказка, а като карта на собствената ни психика. Змея не е външно чудовище. Той е нашата сянка, нашата първична, сурова, агресивна енергия, онзи нечист дух, който се опитваме да убием или пропъдим. А копието на светеца не е инструмент за репресия, а изострения логос, фокуса на наблюдателя. В търсенето на духовно почистване и психическа стабилност, съвременният човек попада в капана на репресията, маскирана като смирение, аз включително. Вярваме, че за да бъдем светци, трябва да убием змея в себе си, да изкореним гнева, агресията и първичното си его. Една от най-дълбоките психологически метафори за този процес е скрита в Евангелието от Матей. Когато нечистия дух излезе от човека, минава през безводни места да търси покой и не намира. Тогава казва: ще се върна в къщата си, откъдето излязах, и като дойде, намира я празна, пометена и наредена. Тогава отива и довежда други 7 духа по-зли от него, и последното състояние на оня човек става по-лошо от първото. Този древен текст е прецизен чертеж на човешката психика. Когато се опитваме да почистим вътрешния си свят чрез отричане на змейската си природа, ние измитаме къщата си, но създаваме много опасен вакуум. Ние прогонваме змея, не оставяме пещерата празна. Ако този вакуум не бъде напълнен с градивно творчество и съзнателно присъствие, той се превръща в засмукваща сила. Репресираната ни енергия винаги се завръща, за да разруши фасадата на перфектния контрол. Психиката не съществува в ефира. Тя е безусловно закотвена в биологията. За да разберем как пометената къща бива превзета, трябва да погледнем към концепцията за изчерпването на волевия ресурс – ego depletion. Префронталният ни кортекс, онази част от мозъка, която отговаря за логиката, емпатията и способността да бъдем безпристрастни наблюдатели, е най-големият консуматор на енергия в тялото. Той е вътрешният рицар, който държи копието. Когато организма е подложен на тежък физиологически стрес, например при радикална метаболитна адаптация, дълги периоди на постене или изчерпване на електролитите, мозъка преминава през период на тежък енергиен дефицит. В този момент рицарят остава без сили. Центъра на логика се изключва, а амигдалата, нашия древен център за оцеляване, или парлогата на змея, поема пълното управление. Внезапният изблик на гняв или отчаяние в такива моменти не е морален провал. Това е първичният, биологичен хайджак на системата, при който оцеляването измества смирението. В 2010 по аналитична психология, том 7, Карл Юнг дефинира енантиодромията като неизбежно преминаване от една психологическа крайност към нейната абсолютна противоположност. Когато човек съзнателно налага върху себе си образ на абсолютен стоик, свръхтърпелив, мълчалив и лишен от битови реакции, той изтласква в несъзнаването си всяка проява на самозащита. Несъзнаваното обаче акумулира този заряд. Колкото по-висока и непробиваема е фасадата на изкуственото смирение, толкова по-черна и наситена става сянката отдолу. Срива е момента на енантиодромия, когато човека, опитващ се да бъде Свети Георги, светеца, внезапно и брутално се превръща в самия змей. Това не се случва от изначална злоба, а за да се възстанови енергийния баланс на една система, която е била лишена от автентичност. В своя труд Еон, Юнг прави фундаментално разграничение, порейки с класическата концепция приватио бони, или злото просто като липса на добро. Той доказва, че сянката е жива, позитивна сила, автономен комплекс със собствена воля. Когато тази сила е репресирана, тя не изчезва, а се проектира навън. Тогава най-близките ни хора започват да носят лицето на нашите вътрешни демони. Ние започваме да виждаме змея в очите на партньора си. Човек, чиято нервна система естествено търси сигурност, структура и емоционално свързване, изведнъж започва да ни изглежда като враг или екзистенциална заплаха. Конфликта на повърхността изглежда битов, но в дълбочина той е сблъсък с нашата собствена отхвърлена способност да поставяме граници. Ние не виждаме човека насреща, ние виждаме собствения си изтласкан гняв, отразен в неговите думи. Решението на този деструктивен цикъл не е в създаването на още по-строги правила, нито пък по-яростно забиване на копието. Решението е в интеграцията. В езотеричния прочит на мита, истинският светец не убива змея, за да го остави да изгние в гората. Той го опитомява и го вкарва в града, за да служи на царството. Интеграцията на сянката означава да признаем съществуването на суровата, агресивна енергия в нас
и да й дадем легален път за изразяване. Вместо да потискаме гнева си до точка на детонация, трябва да се научим да го използваме като гориво за ясни, категорични граници. Тогава интелекта, реещия си орел, спира да бъде инструмент на гордостта, който съди и анализира грешките на другите. Той се превръща в свидетел. Ако разкодираме този мит през езика на нашата вътрешна лаборатория, легендата е древен наръчник за това как се побеждава вътрешния танк или нашите травми. Конникът не слиза от коня, коня символизира висшия интелект, будното съзнание и тялото, което е под контрол. Свети Георги побеждава, защото остава на седлото, стабилната позиция на свидетел. Ако беше слязал да се бори с змея в кълта на неговото ниво, с неговите оръжия на гняв и хаос ще да бъде разкъсан. Удара с копието, дистанцията. Копието е оръжие, което изисква дистанция. То е метафора за способността да наблюдаваш емоцията си отстрани, без да се слееш с нея. Свидетеля не реже кабелите на напрежението чрез репресия. Той слага резистор. Пояса на принцесата. Змея първо е вързан, преди да бъде унищожен. Поясът е здравословната граница. Ти не репресираш първичната си енергия, твоя пуяк, с сляпа агресия към самия себе си, а и слагаш ясна граница, водейки я на каишка. Убийството след намиране на смисъл. Змея умира окончателно, едва когато целият град, твоята вътрешна екосистема, приеме новия ред. Както гласи посланието на Отец и Йордан, само смисъла може да напълни празнината. Старата нервна система ще спре да генерира хаос, едва когато всички вътрешни части приемат, че вече не си заложник на миналото, а автономен автор на живота си. Легендата не разказва за човек, който крещи от страх и изпада в паника, докато размахва меч. Тя разказва за човек, който използва прецизността, за да въведе ред в хаоса. Само когато къщата е пълна със смисъл и осъзнато присъствие, тя престава да бъде мишена за старите демони на разрушението. Защото змея вече не е враг от миналото, а пазач пред вратата на твоя сейфхаус. За да разберем напълно разликата между токсичния контрол, репресията и истинската интеграция, трябва да обърнем към една от най-силните парадоксални сцени в целия Нов Завет. Историята за Ханаанката, описана в Евангелията от Матей 15:21 и Марко 7:24. Когато жената моли Исус да изцели дъщеря й, той първоначално мълчи, след това изпитва вярата из думи, които звучат почти жестоко. Не е добре да се вземе хляба от децата и да се хвърли на кучета. А тя отговаря с интересно смирение. Да, Господи, но и кучетата едат от трохите, които падат от трапезата на господарите. Сцената е гениална. Една дълбока метафора за егото, което събира остатъци от душата. Ето как се разкодира тя през езика на нашата лаборатория. Ами трапезата и кучетата, това са духа и змея. Трапезата е пространство на духа, на смисъла, но това второ раждане. На масата се сервира благодата. Кучетата в този контекст не са демони или обида, а символ на нашата земна, първична биологична природа. Оцеляващото его, инстинктът, нашия вътрешен змей или пуяк. Репресия или танк. Ако жената, като символ на съзнанието, беше реагирала през травмата или гордостта си, тя щеше да направи едно тези две неща. Гневът, те ще се обиди и избухне. Как смееш да ме наричаш куче? Аз имам права, това е егото, което се бори за статус, защото се чувства застрашено от отхвърляне. Или репресията. Щеше да се свие от срам, да приеме, че е безполезна и да се тръгне със сълзи, оставяйки дъщеря си, нейния потенциал, болни в празната къща. Свидетеля и здравословното свиване на егото, жената прави нещо немислимо, което е дефиницията за истинското смирение. Тя не спори с реалността. Тя застава в позицията на свидетел и казва: да, аз съм и кучето. Моето его е първично, то не е Бог. Но дори то има своето легално място в къщата. И дори то има нужда от храна. Тя не се опитва да седне на масата, което би било инфлация на егото, но не се и оставя да умре, т.е. не го репресира. И какъв е нашия извод? Това е върховният отговор на въпроса как да разграничим истинското смирение от репресията. Репресията е да кажеш: аз нямам его, не искам нищо, ще гладувам. Истинското смирение е да кажеш: моето его, змея, не управлява къща. То седи под маста. Но когато душата се храни с големия смисъл, егото се храни от трохите. Тези трохи са малките, здравословни радости на битието. Микроудоволствията, нуждата от почивка, поставянето на граница, задоволяване на биологичния глад. Когато егото получава тези трохи с благодарност, то е сито. Спи кротко в краката ти, вързано с пояса на принцесата. И никога няма нужда да се превърне в танк, който да събори цялата маса. Исус е толкова поразен от този отговор, че казва: о, жено, голяма е твоята вяра. Нека ти бъде според желанието. Защото тя успява да интегрира най-ниското с най-високото, без вътрешен конфликт. Аз съм Боги, това беше Светът в нас. До скоро.